Димо Желев съм аз съм управител собственик на дигитална агенция за директни резервации, Хотел Box BG, която се занимава нишово само с дигитален маркетинг за хотели. Това е любопитно за нас, че нашия продукт е обърнат само към хотели. Благодаря. Аз съм Петър Дяксов, занимавам се с дигитален маркетинг вече от 15 години и управлявам дигитална агенция Selmax. Ние сме резултатно ориентирана дигитална агенция, която предлага цялостни услуги на различни компании, включително такива и от хотелиерския и туристическия бранш. Благодаря. И сега Милица Антонова. Здравейте, аз съм Милица Антонова и бягам маратони. Шиколно с това е причината, поради която закъснях, защото бях в другия панел, извинявам се първо за което. Аз всъщност целият ми опит е в маркетинг в туризма. Завършила съм туризъм в Австралия, специално с маркетинг и след това работа в Marriott хотели, докато корпоративният свят не ми писна и реших да отворя собствена агенция именно за маркетинг в туризма в България, като ние основно се занимаваме с брандиране, фотография, видеография, консултантски услуги, социални мрежи и дигитална реклама. Благодаря, Милица. И сега ще преминем към първия въпрос. Какво е мястото на дигиталния маркетинг в целия дистрибуционен микс в хотела? Димо, благодаря на Веселин за въпроса. Колеги, аз на студенти в университета обяснявам за дистрибуционен микс и колко важно е да намерим място на директните резервации в него. Но трябва да сме наясно, че може би основният инструмент за привличане на директни резервации, които знаете, че може би са най-изгодните резервации, това е дигиталния маркетинг. И тук, като говорим за дигитален маркетинг, мисля, че той е много лесно проследим. В същото време много ясно може да планираме, като става дума за дигитален маркетинг. В същото време пък имаме възможността едновременно с различни инструменти да създаваме както бранд awareness или познаваемостта на даден бранд, така и перформанс реклама, т.е. да генерираме директни резервации за обектите. А пък иначе какво е мястото? Сега от моя гледна точка това е най-хубавото място. В смисъл най-доброто място, защото води до най-добрите резервации, най-ефтините резервации за хотела. Благодаря. Мога ли да допълня? Разбира се. Също така с директните резервации много по-лесно да създадете и лоялен клиент. Лоялният клиент ни е още по-ефтин и от този всъщност, който първоначално сме успели да привлечем чрез рекламата си. Добре, Милица, така започнахте. Нека да продължим. Как социалните медии променят начина, по който туристическите дестинации се насочват към своите целеви аудитории? Специфично за туристически дестинации, не за хотели. Така и социални мрежи на туристически дестинации. Главно, първо към дестинациите и след това конкретно. Добре, като за начало, ние знаем, че първо туриста, пътешественика, той първо си избира дестинацията преди хотела. Той трябва да бъде вдъхновен от дестинацията. Съответно, ролята на социалните мрежи в туристически дестинации е той да вдъхновява, да показва какво може да се преживее, какво може да създаде като усещане в човека, за да избере той тази дестинация. И според мен тук именно ключово било то чрез контент креатори или микроинфлуенсъри, било то и собствени кампании, да създаваме именно това лесно смилаемо съдържание, което да вдъхновява и да кара човека да направи последващата стъпка. Тоест нивото на ролята на туристическа дестинация в социалните мрежи е тя да вдъхнове и да служи за този awareness инструмент, като начало за потенциалния турист, след това, което може да се премине вече в consideration point, било то чрез хотела или последващи кампании. По-рано колегата съответно спомена, че е много лесно проследимо. И именно тук, ако ние си следваме вече утвърдената фуния, която всички вярвам, че сме чували и знаем, може да си достигнем до желаните резултати директно, въпреки че никога няма да избягат travel агенции, никога няма да избяга и букинг, защото, както казах, социалните мрежи служат за вдъхновение. Да, даден клиент може да се вдъхнови, но той след това може да се лояля на букинг и пак да резервира през букинг. Тоест, даже и вие да имате гости през букинг или през travel агенция, защото те искат да ползват чартерен полет на дадена агенция, не е нужно да изключвате социалните мрежи, защото те така иначе ще отидат да ги проверят, да проверят вие как се представяте, какво предлагате и след това ще вземат решението си, даже да не са резервирали директно с вас.
Да, проследяемо е, но винаги има 1% от хора, които не задължително ще се букнат директно с вас. Да. Защото това е изключително важно да бъде обяснено, защото наистина много често нашите клиенти по телевите казват, нашите клиенти от Booking са еди какви си. Пък нашите клиенти, които са от директни резервации, са еди какви си. Пък тия, които ми идват от Expedia, са някакви други. Сега истината е, че съдържанието, което се създава и се налага в социални мрежи, дори от страна самия обект, то влияе върху всички канали. И нещо допълнително смисъл от нашето самообразуване много зависи къде ще се оттикат тези резервации. Възможно те да отидат в Booking, възможно да отидат в дори туроператор. Между другото, за бранд awareness рекламата за чужди пазари, това е много характерно. Че колкото по-далеч това от нашия опит, ние в момента имаме 50 кампании, които са активни за хотели в България, колкото по-далечна дестинация ние преследваме, толкова повече дори перформанс рекламата играе като бранд awareness реклама. А колко по-близка е дадената дестинация, толкова повече тя конвертират през сайта. Тук съответно, изключително важно, колеги, абсолютно съм сигурен, че вие сте наясно с това, но Booking Engine, ясно ценообразуване, неща, които изглеждат като А и Б, обаче наистина тук-там в последния момент се правят нещата, не са толкова структурирани, няма ясна стратегия за дигитален маркетинг и това води наистина до не толкова добри резултати. С това точно е само към Милица. Благодаря. Аз благодаря. Като заговорихме за социалните платформи за популяризиране на хотелите, към Петър бих задала въпроса, кои са най-ефективните социални платформи според вас за популяризиране на дестинации и хотели? Сигурно първо трябва да споменем Мета, която включва естествено Facebook и Instagram, защото алгоритмите там са толкова добри, че те разбират кога даден потребител иска да посети дадената дестинация. И съответно много често, когато им пускаме реклама, тя е правилно насочена, алгоритмите там са правилно обучени с помощ на Facebook Pixel и Meta Pixel. Това нещо ни дава възможност ние да достигнем точно до конкретните потребители, които в дадения момент те искат да направят действия, именно примерно да си резервират стая, да посетят даден туристически обект и така нататък. Именно в тези моменти ние трябва да използваме тези платформи, защото те са много ефективни. И ако ние правилно успеем да пуснем правилните креативи, т.е. достатъчно интересни визуални материали, снимки, добри изображения, видеа и всякакви други неща, които да накарат потребителите да вземат това решение, то много често те го взимат и съответно биха направили директна резервация. Нещо, което си говорим тук, именно, че най-ценните и най-хубавите резервации са директните резервации. Защото оттам наседне само те, ставайки веднъж клиент на дадения хотел, те могат да станат клиент отново и отново. Има вече изключително много и добри платформи, които чрез имейл автоматизация могат често да напомнят за присъствието на хубави готини оферти, които дадените клиенти, нашите клиенти, не клиентите на Booking или някои от другите платформи, те могат да се възползват в дадения момент. И това нещо без ние да натрапваме прекалено много присъствието на хотела, без да пращаме спам и всякакви други такива неща, от които хората масово бягат. И по този начин ние можем да направим една лоялност. Лоялност с клиенти, които са клиенти на нашия хотел, а не клиенти на Booking или някаква друга платформа или туроператор. И лоялността лично аз смятам, че е нещо, към което трябва да се стреми всеки един бизнес. Другата платформа, която в момента набира голяма популярност, е TikTok. Ако все още смятате, че това е платформата за младите хора, това вече не е така. Вече TikTok през последната една година успя да привлече изключително голям дял от активните потребители, дори в България, между 35 и 54 години. И тя става все по-популярна и там създателите на съдържание все още имат възможност изцяло органично, ако създадат нещо интересно съдържание, което в някаква форма да влияе на емоциите на потребителите, може без никаква реклама да достигне до хиляди, десетки хиляди, стотици хиляди дори, без 1 лев изразходен за реклама. В същото време, ако вие решите да плащате за там реклама за България, все още има някои ограничения, но цялостно там е изключително ефтино и може да достигнете до
много голям процент от аудиторията там, която на вас ви трябва като някаква демография. Естествено, съответно, когато става въпрос и за Google, там може да използваме и много ефективно и рекламите в YouTube, и също така и рекламите за търсене, които също дават много добри резултати, защото хващат правилното намерение на потребителите, те да направят дадено действие. А там, в тези платформи, най-голям рекламодател е естествено Booking и нещо, което ние можем да направим, Google го отключиха това нещо и имаме възможност дори не с толкова огромни бюджети, с правилното таргетиране, с правилната реклама, да успеем дори да се преборим и с такъв голям рекламодател, какъвто е, ако да споменате по-рано. Благодаря. Аз само да много се извинявам, взема отношение към това, което каза Петьо, с който се познаваме дълго време. Според мен е удар в целта TikTok. В смисъл и да правя отправка към това, което дамата, която беше на този стол преди мен, говореше за employer branding. Колеги, в момента, ако искате да стигнете до потенциални служители в вашите хотели и туристически агенции, TikTok е страхотен инструмент за това. И TikTok е езикът, чрез който вие може да стигнете до тях. Тия хора, как да кажа, TikTok е новият JobsBG по отношение на такъв тип кадри. И тук само ще дам един пример, между с една колежка, която в момента е тук. Може да стане само да видят хората колко си красива, страхотна си. Когато Елена беше при нас на интервю, тя каза следното нещо. Аз се запознах с вас от TikTok. И просто после JobsBG беше платформата, която позволи да разбера, че имате конкретна обява и да надасвам по нея. Така че помислете си и вие, дали този канал не може чрез него по-ефективно да стигате до тия хора, които трябва да работят така наречения персонал, така да кажа. В смисъл не говорим толкова на високите кадри, дали направихме отлики между кадри, персонал, човешки капитал, но TikTok наистина е нещо, което работи добре. Стига да имаш правилното съдържание, важно да допълним, за да го завършим. В такъв случай заслужава ли си да се прави професионална фотография и видеография, след като всеки може да публикува в... Абсолютно качественото съдържание говори за качеството на вашия продукт. Едно е да публикувате снимка в абсолютно грешен размер, направена евентуално в Canva с нещо, което е тотално неотговарящо и следващо да бъде тотално различно също така. Да нямат никакво съответствие. Вашите социални мрежи са вашето лице, така да се каже. Съответно, вие ще сложите ли изцапан чаршаф, примерно, на вашия гост? Най-вероятно не. Ами съответно няма и да публикувате снимката, която е заснета на криво и най-вероятно има не толкова добро качество. Абсолютно тази инвестиция според мен е неизменна част от това, ако искаш ти да имаш адекватно присъствие в социалните мрежи и искаш да бъдеш предпочитания избор за хотелите. Съответно това влияе ужасно много на рекламата, на дигиталната реклама. Много по-добре всъщност перформват дадени реклами. Тук колегите също ще допълнят, когато имаш качествено и добро съдържание, което хваща окото. Първите 3 секунди са най-важното нещо. Ако изгубите клиента си първите 3 секунди, вие сте му познали една картичка с много ленци и кажете 8 марта, елате тук, най-вероятно ще скромнат след тази реклама. Нали, важно да има, за да бъде вашата ефективна реклама ефективна и за да има съответно някакъв отзвук от нея, да може да конвертира тази реклама, тя трябва да хване окото и трябва съответно да спре човека, за да може да изгледа и след това да пристъпи към следващата стъпка и да отиде на уебсайта. И тук вече идва и следващия момент. С уебсайта трябва да има информация спрямо рекламата, която вие сте пуснали. Уебсайтите трябва да бъдат динамични. Не може веднъж да направиш уебсайт и да го оставиш там в пространството и да си кажеш, аз вече имам уебсайт. Когато правиш нон-стоп правиш нови пакети, нови продукти, съответно този пакет, когато влезеш, трябва да имаш ландинг страница за дадената си реклама, за да може човека да прочете вече по-ефективно. Може да събереш датата чрез пиксел, да може след това да го ретаргетираш и той накрая да конвертира. Защото в крайна сметка кой взема и решение? Аз видях една реклама, резервирам тази почивка за 3000 лева. Не точно. Удачно е съответно първо човека да се помисли, след това да му напомни някой за това нещо и тогава той ще си извърши дадената резервация. Нещо само да допълня, вече качествено и професионално не са едно и също. Защото в TikTok не е задължително съдържанието там, видеята да са изцяло професионално направени, обаче те трябва да са качествено направени и да са интересно направени. Тоест самите видеа трябва в някаква форма да вълнуват потребителите, да ги карат, да ги гледат и да имат някаква стойност за тези, които ги
гледат. Но в същото време, ако примерно ние имаме уебсайт, е добре да си направим една професионална фотосесия. Защото колкото и добри телефони да имаме и те създават много качествено съдържание, все пак на уебсайта ни потребителите искат да видят структурирано, много ясно, максимално детайлно от различни ебили всяко едно от нещата, които ние предлагаме като хотел и като услуги. Вече оттам насетне, да, нали, може да използваме различни контент креатори, които да направят така наречените, този хубав термин UGC, User Generated Content, или съдържание генерирано от потребителите. То също може да е много качествено, обаче много често то не е професионално. Така че в социалните мрежи едно съдържанието, това, което е на вебсайта, е коренно различно и съответно то, да, добре е да бъде направено професионално. Те работят в симбиоза, ако мога да допълня. И съответно, ако мога да допълня за User Generated Content, който е наличен от много години и е изключително важен, но искам да кажа, че User Generated Content, той няма да се случи, ако вие им сложите една рамка, им сложите хаштаг името на хотела и да се снимат тук. Много хора няма да се снимат. Хората, които ще генерират User Generated Content, ще снимат нещо и ще го споделят в социалните си мрежи, което е модерния word of mouth, нали, от останалостта. Са хора, които са изживяли нещо различно. Ние цял ден си говорим за преживявания и за изживявания. В медиата имахме една политика, наречена Sweets Don't Go Empty. Тоест, когато имаш свободен апгрейд за стая, винаги го даваш на някой като surprising delight. Този човек почти абсолютно винаги споделяше за престоя си. И това генерираше много в социалните мрежи за нас. Такива иновативни практики са много по-добри, много повече ще ви дадат в социалните мрежи, отколкото ще ви дадат да направите едно пълно с едни сентенца, дали да отидат да се снимат до тях. Мислете за User Generated Content, чрез как създавам преживяване. Тогава човек от само себе си, той ще се сподели съдържанието и ще бъде автентично истинско съдържание. Благодаря. Сега бих искала да подчертаете конкретно разликите между рекламата и органичното съдържание. Да, ами ако искате, давайте започнете вие. Не, вие сте дама Милица и между говорите с моят темп, така че аз се радвам като чувам вашето. Аз мисля, че ние в нашия панел всички говорим много бързо. Всеки между е просто създава спокойствие в... Чудесно. Ами, разликата в органично съдържание и рекламата. Рекламата е платеното ви съдържание. Много хора всъщност вече забелязвам и това е, което виждам в практиката, си ме питат, ама къде ми е рекламата? Рекламата се създава в мета. Начинът, по който ще разпознаете е, когато вие се скролвате в вашия фид, ще видите едно малко надписче спонсорът. Но нашата цел като маркетолози и с хора, които създават реклами, е много често вие да не разберете, че това е реклама. За да спрете да я гледате и съответно да оставим у вас някакво усещане. Работа на рекламата винаги тя има някаква цел също така. Говорихме си по-рано за awareness или за разпознаваемост на бранда. Тоест, ние когато правим една реклама, може да има различна цел. И е важно, когато вие решите да работите с когото идея и да решите да правите собствената си реклама, първо да знаете какво искате да постигнете с нея, каква е целта ви. Искам да достигна до максимален брой хора, искам да докарам трафик на уебсайта си, искам повече ангажираност, искам повече хора да коментират под снимката ми. Но не може с една реклама да направите всичко. Избирате си целта, избирате си за кого да бъде тя. Съответно, избирате си таргет пазара. И на база таргет пазара е хубаво да създадете за него това съдържание. Защото ако вие си изберете даден таргет пазар, примерно, избрала съм си жени между 25 и 35 и ще таргетирам йога ретрит. Обаче съдържанието ни всъщност е на едно черно лъскаво канапе и имаме едно уиски отпред. Въпреки, че рекламата таргетира жени, няма да резонира. Дадох много такъв пример, но за да може да се разбере колко е важно всъщност съдържанието да отговаря на таргета, за който правите. Това ви е рекламата. Органичното съдържание е там, където ние всъщност създаваме общност. В нашия фид, така да се нарече, в нашата страница е хубаво ние да бъдем социално отговорни, да бъдем интересни, да бъдем информативни, да бъдем забавни. Хората резонират с няколко вида съдържания. Те обичат да се смеят на котки в Инстаграм, примерно, или в ТикТок. Хората обичат да се информират за нови неща и хората също така обичат да се вдъхновяват. Това са трите основни цели на органичното съдържание. Да постваме през ден оферти, днес има минус 16%, утре има минус 15%, няма да ви доведе нищо за органичното съдържание. Това ще е нещо, което ще използвате в ретаргетинг рекламата си. Тоест, вие първо сте достигнали до някой, казали сте му, аз съм хотел X. След това този човек е влязъл на уебсайта, той е научен за вас. И след това вече, когато ние искаме той да конвертира, да стане наш клиент, ще му кажем,
хей, ето ти минус 20% отстъпка, ела при нас за този период. Но в органичното съдържание, нещо, което аз винаги не насърчавам, е да публикуваме нон-стоп оферти. Защото това по-скоро отблъсква човека, отколкото го кара той да бъде ангажиран с вашата страница. Във вашата страница човека иска да се вдъхновява, да се забавлява или да научава нещо ново. Дали мога съвсем бързо отношение? Само в подкрепа на това, което казва много бързо, естествено. Това, което казва е прекалено, но разбираемо бързо. Подкрепа на това, което казва Милица, много ясна отлика трябва да имаме между пуснат пост, като става дума за метаплатформа, да речем, и между рекламна кампания. Защото от една страна ние имаме съдържание, Милица много добре обясни какво е съдържание. Само допълвам, че трябва да има много ясен план за съдържание, който в различните месеци може да бъде абсолютно различно според аудиторията, която хотела трябва да приема, ако става дума за обект. И да кажем, че бустването на пост означава, че едно съдържание стига до повече хора. А пък да направим рекламна кампания означава, че вече ние ползваме доста по-пълен инструментариум, както като демография, като насочване, можем да бъдем наистина много по-пунктуални и ясни, за да стигнем до правилните хора и да им продадем. Чудесно, да. Сега да преминем към един също актуален въпрос към Петър. Конкретно, какви са най-новите тенденции в SEO на туристическите услуги и хотелиерите през 2025 година? Когато ние искаме да си плащаме за реклама в Google, съответно трябва да се позиционираме веб-сайта естествено и органично, за да може да привличаме този органичен трафик. Това за да се случи, съответно ние трябва да кажем на Google, че ние сме авторитетен веб-сайт, който има първо максимално много информация, в същото време ние като бранд сме окей бранд, т.е. нали, бранд, който се уважава, който има хубав рейтинг, защото го вижда веднага рейтинга, който има и в Booking, и в Google като дестинация, и в Facebook, и навсякъде другаде. Вижда какво другите сайтове казват за нашия веб-сайт и съответно това продължава да бъде основен фактор. Както се появи масовото използване на AI и генерирането чрез AI съдържание, съответно Google трябваше малко да си променят и настроят алгоритмите, защото просто да имаш съдържание вече не е достатъчно и те гледат именно на качественото съдържание, това, което е абсолютно уникално и това, което те не засичат, че е генерирано чрез AI. Друг е въпросът, че все още не се справят чак толкова добре. Но именно за да може ние да докажем на Google, че ние сме авторитет, трябва сайта ни да е изпипан. Качествени снимки, уникално съдържание, максимално много съдържание в блог секцията на нашия сайт. Какво да пишем? Има толкова много идеи и неща, за които ние можем да пишем в нашата блог секция или допълнителната информация. Като, например, всякакви забележителности около нашия хотел, всевъзможни неща, които можем да посетим, градовете около хотела, въобще всякакви полезни съвети за туризма, който ние може да практикуваме там. И всякакви такива неща, които от една или друга форма, самите потребители даже могат да търсят повече информация за дадената дестинация и да попаднат на нашия хотел. По този начин Google вижда, че ние сме авторитет. Оттам насетне е много важно технически сайта да е добре изпипан, скорост на зареждане, мобилната версия да е добре оформена, въобще качеството на кода е достатъчно високо. Именно това нещо ще накара Google той да позиционира сайта ни на първите позиции, които са кликаеми. Защото, знаете, винаги почват рекламите и чак след това естествено органичното съдържание. Но не сме на първата страница, трудно ще получим някакви посещения от Google. Оттам насетне друго нещо, което трябва да има да си дадем сметка е, че много хора вече те не търсят в Google, те търсят чрез AI инструменти. Примерно питат ChatGPT, дай ми идея за дестинация или хотел на тази локация. Как всъщност ChatGPT се ориентира или другите AI платформи, кой резултат да даде? Ами много просто. Те ползват сходния принцип на Google, който е обхожда цялото интернет съдържание, вижда какво се пише за дадения хотел, съответно как дадения хотел се представя себе си и по този начин той преценя и съответно дава някакви резултати в тези директни отговори.
И тези директни отговори, много от хората, те не ги проверяват, нали, колко са автономни и колко не. Те просто ги приемат за чиста монета. Това, за да се случи, там вече играе ролята и дори на стандартният PR. Буквално да може да накараме други вебсайтове или други институции, те да пишат за нас и колкото по-авторитетни са те, колкото по-качествени са те, толкова повече биха накарали ChatGPT или другите платформи, както и Google, той да покаже нашият резултат пред този на конкурентите. Да, с едно изречение само да кажете как хотелите могат да подобрят дигиталния си маркетинг. Ами чрез дигитален PR или въобще чрез стандартен PR. Друго нещо, което сигурно трябва да си дадем сметка е, че когато ние искаме да, нали, както ние си се промотираме себе си като хора, един с друг, примерно да кажем с препоръки, ние трябва да накараме и други медии и авторитетни сайтове, те да препоръчат нас. Благодаря. И като заговорихме за бранд, колко важен е все още брандинга и постоянното му използване в туризма? Към мен е въпрос. Към всички. Първо към Милица, естествено. Чувствам се много привилегирована. Колко важен е брандинга все още, аз даже не смятам, че трябва да говорим за все още. Брандинга е основоположник на всяка една марка и според мен винаги, абсолютно винаги ще бъде важен, за да може именно в началото ние да заговорим за лоялност. Ако вие нямате брандинг, не знаете кой сте, то тогава как човек ще се сети кой ще се върне при вас. Като за начало, нали, по най-просто обяснение. Брандинга също така не е само едно лого. Нали, в брандинга имаме много повече неща от просто лого. Имаме нашия тон на изказ, имаме нашата визуална идентичност, имаме най-малкото един шрифт да използваме всеки път, имаме и нашия архетип, кой сме ние, за какво държим, какви са нашите ценности. Хората, за да бъдат лоялни на един бранд, те трябва да се препознаят в дадения бранд. Съответно, ако вие не сте си направили домашното, кой съм аз с брандинг гайдлайна, как звуча до момента, в който как изглеждат униформите и как даже човека комуникира и говори с вашия гост, то тогава няма как да си говорим за някаква дълготрайна устойчивост и лоялност. Нали, чудесни примери са именно Мерия, Такор, Хилтън. Те са неща, които държат стандарти по целия свят. И макар ние тук в България да сме основно independent или независими брандове, това не означава, че ние не можем да създаваме наше собствено лице, наша собствена идентичност и да се държим на нея, така че да има хора. Много обичам иска за всяка жаба да се знае какво. Така да се каже. За всеки влак също има пътници, нали, съответно. Ако вие знаете кой сте и кой търсите, то тогава ще ви е много по-лесно, било то чрез дигитален маркетинг или SEO, нали, то всичко е част от дигиталния маркетинг, но с различните способи да си имате съответно вашата лоялна база и те да се връщат отново и отново, вече с подкрепата, разбира се, и на всички други неща, за които говорихме цял ден нас. СПА, кулинария, спортен туризъм и също така събитен туризъм. Но брандинга е нещо, от което трябва да се започне, защото той не се вижда само в социалните ви мрежи или само в рекламата, той е във всяко едно нещо, в това как аз говоря с госта си, в това какъв е моя welcome experience, в това какъв е дизайна на стаята ми. Наскоро бях в Мокси, чудесен бранд, създаден за милениали всъщност. Ами във водата, нали, първото нещо, това е хора, таргета, нали, на Мокси съответно е малко по-хора, които обичат да бъдат в централната част на града, те обичат да бъдат много активни и обичат повече, така да кажем, нощния живот. Ами най-простичкият пример, водата в стаята, има едно стъклено шише, вместо пише това е твоята вода, this might be vodka. Съответно. Но това е нещо, което ще оставя спомен в теб. И това е ролята на брандинга. Брандинга не е само логото ви. То е всяко едно нещо, което има в хотела, всяка една точка. От подложката на чашата до изказа, както казах, и това, че welcome drink беше шок и рецепцията беше бара. Примерно. Благодаря. Димо, иска да добавя нещо. Много. Съвсем за брандинга, естествено. Да кажем, от брандинга малко да направим една референция към познаваемостта на бранда, която е изключително важна. И колеги хотелери, основно към вас и пък всички други туристически бизнеси, съвет. Доверявайте се на вашите маркетингови специалисти или на дигитални агенции, които ще ви посъветват част от бюджетите ви да отиват в такова направление. Защо? Огромната част от нашите клиенти казват, нас не интересуват резервациите и само резервациите.
Ние сме на пазара от 10 години, 15, 20, 30 години и ние нямаме нужда от създаване на по-добър бранд или обновяване на бранда си. Аз мисля, че бранда трябва да бъде нещо живо, както съдържанието трябва да добавя към усещането за бранда някаква автентичност, това да бъде жива, а не нещо, което е застинало в 1993 година, когато ударният собственик е взел хотела. Така че, първо, маркетолозите в обектите да бъдат малко по-смели. Второ, хората, които се занимават като инвеститори, собственици и GM на хотели, да се доверят малко повече на нас, дигиталните агенции, които горе-долу мисля, че знаем какво правим. Нашата агенция е направила на 300 сайта, което означава, че ако ми се даде възможността, ние най-вероятно бихме направили нещо добро за вас. От друга страна, ако това не е факт и нали, всичко ми се обясни, така го искам, иначе го искам логото да бъде горе, да бъде червено, да бъде такова, ние не можем да свършим работа и на практика не можем да добавим тази стойност, за която вие ни плащате. И тук нали, далеч съм от това да хвърлим топката към нас, просто доверявайте се на хората, които разбират от това нещо. Толкова за бранда. Аз подкрепям с. Аз абсолютно ви подкрепям, но искате ли да ви кажа нещо, което според мен ще се случи от 1 до 2 години? Няма да имате нужда от дизайн, но ще имате нужда от качествен брандинг и качествен бранд гайдлайн, който трябва да бъде направен от дизайнер. Когато вие подадете това цялото съдържание, което вие да обясните на ChatGPT или там на всяко от другите платформи, които генерират изображение, как трябва да изглежда, какъв трябва да е шрифтът, цвета, какви трябва да са позициите на бранда, под каква форма трябва да е представен, той ще може да го прави за вас, без да ви трябва дизайнер. И това нещо ще ви спести адски много пари, но трябва да имате именно тази основа за качествен и добър брандинг. И оттам насетне той ще ви генерира достатъчно добри изображения, които за секунди ще може да използвате и оттам нататък те ще са ви доста ефективни за вашите рекламни канали. Било то социални мрежи, реклами, няма значение. Дори и за видеа в някакъв момент това нещо ще може да се използва, но трябва да започнете от брандинга. Създадена стратегия. Добре, сега предлагам да дадем думата на гостите, ако има въпроси по разглежданите теми.